Какъв тип събитие е това тук, в социалната служба за мюсюлмански жени в Ноймюнстър? Това събитие е посветено на общия закон за равно третиране. И ние искаме да разкажем това на хората, за да знаят какви права имат и какви права съществуват. Щефан, какво регламентира общият закон за равно третиране? Общият закон за равно третиране урежда защитата срещу дискриминация за всички хора в Германия. Но само в работата и в ежедневието. А къде не? Законът не работи, когато трябва да се справяте с властите, нито в училище, нито с полицията. За кои хора законът е особено подходящ? Важи за всички хора в Германия, но има 6 защитени характеристики, включително етнически произход, расистки причини или пол. Така че всички хора, които отговарят на една от 6 характеристики, са защитени от дискриминация. Кога има неравно третиране? Има ли характерни случаи? Дискриминацията често се случва по време на интервюта за работа и на самото работното място. Например, когато хората получават по-малко заплащане поради една от 6 характеристики или когато изобщо не получават работа заради това. Често се случва и хора с черна кожа да не се допускат в дискотеката. Към кого можем да се обърнем, ако сме станали жертва на неравностойно отношение? Към нас, Асоциацията за борба с дискриминацията на Шлезвиг-Холщайн. Нашето бюро е в Кил, но също така предоставяме съвети и по телефона. Днешното събитие е част от проекта «Равното третиране е право». Какви са целите на този проект? Проектът има за цел да разкаже истории на хора, които са били жертви на расизъм или дискриминация. Искаме да покажем как работи дискриминацията от гледна точка на жертвите. 5 видеоклипа ще бъдат преведени и публикувани на 5 езика. Ще има и работна среща по темата за расизма. Особено фокусирани ще бъдем върху въпросите: какво да правя, ако съм засегнат от расизъм? Как мога да се защитя от него? Кой може да ми помогне? Проектът се финансира от Държавния център за демокрация на Шлезвиг-Холщайн, като част от рамката за финансиране на Държавния план за действие срещу расизма.